Вътрешният министър Калин Стоянов е назначен по предложение на ГЕРБ. Това съобщи пред Нова съпредседателят на Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков. В ефира на Здравей България той влезе в директен словесен сблъсък с Стоянов, който по време на участието на Петков се обади, за да изясни колко пъти са се срещали и имало ли е опит за вмешателство в работата му. Петков беше категоричен, че след реакциите на защита от страна на ГЕРБ и ДПС, те ще носят отговорност за действията на Стоянов. И още, от думите му стана ясно, че в кабинета има и други министри, които не са номинации на мандатоносителите. Калин Стоянов беше подаден като експерт от ГЕРБ. Доколкото си спомням, или от Мария Габриел, или от Борисов. Ние обаче, преди да се взема каквото и да е решение, отидохме и да го интервюираме и да го попитаме. Когато аз отида да говоря с него, той каза в този момент, че аз съм първият човек, който говори с него. Средата на август сме разпуснати и изведнъж научаваме от новините, че Калин Стоянов сменя 17 шефа на областни дирекции на МВР. И му казах, сигурен ли си, че никой не ти влияе на тези назначения? Защо ти поне не събра групите, които парламентарните групи, или да ни уведомиш? Защо го правиш изненадващо от днеска за утре? Срещата с него не е била една. Те бяха няколко в Министерството на вътрешните работи и това може да се провери. Освен това, освен срещите, имаше и множество телефонни разговори, в които господин Кирил Петков се опитваше да се намесва в дейността и кадровата политика на Министерството. Той от август месец, когато ни беше последната среща, чувал ли е обаждано от мен, ходил ли в МВР? А господин Петков, до август месец... Така, втори въпрос. Освен аз, ако съм някога да съм ви говорил за име, някой да наемете? Казах до август месец, да.